Имаш ли въобще нужда от SEO? Това е много интересен въпрос. Доста често го получавам, между другото. Затова бих искал да разясня какво точно е SEO-то и кога един бизнес става подходящ за SEO и кога не е рентабилно да се подходи към този канал. Какво всъщност беше SEO-то? SEO е когато определен сайт се класира органично в Google. Тоест, когато напишете нещо в Google, излизат обикновено 10 сайта, които са под рекламите. Най-отгоре има обикновено 4 резултата с реклами. Под тях понякога има Local Pack, понякога има Maps и под тях обикновено са органичните резултати. Понякога пък няма реклами и директно започват органичните резултати. Това, което съм забелязал през годините, работейки с различни клиенти, е, че обикновено най-голяма полза имат e-commerce бизнесите, що се отнася до това, че в България доста често потребителите все още първата им стъпка е да минат през Google. Да, те минават и през Facebook, сега вече и през TikTok и през други канали, но Google си остава една такава неизменна част, когато хората в България решат да пазаруват. Докато в чужбина има доста избор, например Amazon, eBay и още много големи сайтове. В България също има аналог на такива сайтове, но въобще не са в тези мащаби, каквито са в чужбина. И сега, кога един бизнес е подходящ за SEO? В повечето пъти бизнесите не са подходящи за SEO, когато са стартиращи. В началото всеки бизнес има нужда от бързи продажби. В този ред на мисли, една основна характеристика на SEO-то е, че отнема много време. За да се изградят линкове, за да се произведе съдържание, да е качествено, да се обработи и така нататък. И да се получи един много хубав солиден сайт с солидна основа, това отнема доста време. Ако нишата не е особено конкурентна, може да отнеме от 6 до 8-9 месеца, за да започне един сайт да вижда първите резултати. Ако пък нишата е конкурентна, може да отнеме, според зависи колко е конкурентна, много. От година и половина до 2 години и половина и то ако бюджетите са хубави. Така че един стартиращ бизнес не е особено подходящ за SEO-то и няма да е особено рентабилно. Истината е, че ще се чувства като пари на вятъра. Няма да има продажби или запитвания, поне не в началото, а комисионната трябва да се изплаща. В този ред на мисли тези бизнеси са подходящи. Бизнес, който вече оперира на пазара от няколко години, имат сайт, имат всичко, но разчитат на други канали и не развиват особено SEO-то, този вид бизнеси са много по-подходящи за SEO. Те вече са изградили доверие в Google, сайтите им така или иначе вече предполагаемо има някакъв трафик, дори от социалните мрежи да е. Там нататък SEO-то вече може да се превърне в не второстепенен, а дори в основен канал на генериране на трафик, продажби, защото когато бизнесът не е нов, сайтът вероятно вече е придобил някакви линкове, има някакво съдържание, е въпрос просто на оптимизация, on-page, off-page, техническа оптимизация. Така и иначе вече сайтът е индексиран в Google. Върху такъв тип сайтове се работи доста по-лесно и резултати идват доста по-бързо. Така че при сайтове, които имат някакъв авторитет изграден в Google, домейнът не е купен преди няколко дни, този вид сайтове и бизнеси са много по-подходящи за Google и тук ползите и рентабилността от SEO вече могат да бъдат много големи и SEO да се превърне не само в някакъв придатък към цялата маркетингова стратегия, всъщност да се превърне в основен канал. Така че отново критериите кога един бизнес е подходящ за SEO. Ако бизнесът е нов, не е добре да се стартира с SEO. Ако бизнесът вече работи от минимум 2-3 години минимум, тогава вече бизнесът е доста подходящ за SEO. Има и други доста критерии, кога един бизнес е подходящ за SEO. Например, има много тясни ниши, в които търсенията в Google въобще не са големи. В този ред на мисли много по-ефективно за един бизнес се концентрира върху другите си канали, например социални мрежи. Една такава ниша е рекрутмента на IT специалисти. В тази ниша повечето IT специалисти не се търсят работа в Google. Тяхната потребителска пътека минава през LinkedIn, понякога през Facebook, понякога си търсят работа директно в Indeed или в други международни сайтове, които са доста специализирани и които са познати сред тях. Така че те доста малко минават през Google. В този ред на мисли да се оптимизира сайт за такъв тип потребители, които не търсят особено много в Google и търсенията са много малки,
не е особено подходящо. Но все пак, ако бизнесът има бюджет, винаги е добре да се работи SEO и да се класира в Google, най-малко заради разпознаваемост на бранда.